Като гледате тук какво се случва, каква трябва да бъде рекламата на България и давате се достатъчно средства да се рекламира това богатство на България? Знаете ли, страната ни в момента е номер едно по света, точно заради празника на розата, заради розобера и заради вълшебните продукти, които нашата родина произвежда. Розовото масло и розовата вода. Аз преди няколко дни се върнах от Япония и там също празнувахме деня на маслодайната на българската роза. Там има един много известен бизнесмен, господин Харада, който организирал и е регистрирал дружество на принцовете и на принцесите, които рекламират България, рекламират маслодайната роза и един от най-големите вносители на българско розово масло и на розова вода. Прави страшно хубави неща в парфюмерийната промишленост от нашите продукти. Обичат България и харесват България. Направихме прекрасен празник на терена на нашето българско посолство. То се включи в този празник и аз с голямо удоволствие разбрах, че японците са решили да обявят 2 юни при тях за празник на розата. И това е заради нас, заради България, заради българската роза. Почитатели са на страната ни, обичат ни, харесват ни и на мен ми се струва, че е крайно време заради туризма, заради икономиката, да обърнем внимание точно на тази част от производството, защото нас с това не познават. Японците казват, ние сега знаем за България чрез киселото мляко, чрез розата и чрез нашия калоян, който беше номер едно в сумоспорта. Не бива да си загърбваме всъщност тези номер едно производства, които са рекламата за държавата ни. Не даваме достатъчно за реклама, а трябва да го направим. Трябва да се обърне внимание на всички общини в Розовата долина, защото това е етикета. Това е слънчевата, цветната реклама, нещото, което по най-добрия начин символизира отечеството ни, символизира нас, българите. С какво друго да се представим по най-достойния начин? Колко много се опитват да ни представят като хора, които сме мрачни, които не се усмихваме, които не сме радостни, които като вървим по улицата, гледаме в краката си, вместо да се гледаме в очите, да се радваме един на друг и да се уважаваме. И това не е вярно. Всъщност ние имаме нещо, чрез което можем съвсем да променим отношението и облика на нас, на българина, на хората и на държавата ни. И това именно е Розовата долина и тези розовите празници. И затова съм тук. Прекрасни празници, но държавата прави все още недостатъчно. И кметовете трябва да са по-активни, и вие, всъщност, всички заедно, за да направим така, че не само в Япония, и на други места да направят ден на българската роза. Япония прави много, аз съм безкрайно впечатлена и безкрайно много уважавам тази страна на трудолюбив, слънчев и усмихнат народ, въпреки всичко. Вие знаете колко често тези хора страдат от природни бедствия. И въпреки това, там има много цветя и много красоти, които са направени от ръцете на хората, от ръцете на японците. А ние тук имаме толкова природни богатства и грехота с ръцете си и с краката си да ги рушим и да ги тъпчем. Иска ми се да станем такива, каквито сме, усмихнати и хора, които създават цвят и красота, като царицата на Розовата долина. Красиво момиче, прекрасно. Българка. Благодаря ви много. Кажете само още един въпрос. От дистанцията вече на миналите избори, според вас налага ли се промяна в законодателството, така че изборният процес да стане по-прозрачен и да удовлетворява повече българите, които имат много забележки? Това е работа на законодателния орган и на правителството, на гражданския сектор. Ние всеки път, когато направим някакъв законопроект или вече влязъл в сила закон, не чакаме да заработи, да се създадат традиции на прилагането му, а бързаме веднага да кажем, че искаме да направим нещо още по-добро, по-прозрачно, и с тази дума прозрачно вече започнахме много да злоупотребяваме. Ето сега се случи нещо много добро с преференциалния вот. Не дай си Боже някой да пожелае да го стъпче и да го премахне. Тази формула трябва да се доразвива. Хората показаха, че искат да използват тази формула, за да могат в рамките на партийната листа да предпочитат човека, на когото те имат по-голямо доверие, и да го изтеглят напред. Ще се случват грешки, и технически грешки, сигурно ще има и провокации, сигурно ще има и много неща, докато олегне нашата демокрация. Демокрацията я правим всеки ден,
като прилагаме законите, като ги уважаваме и като те стават традиция. Не можем да искаме демократично мислене и демократична традиция от вчера за днеска. Млада ни е традицията още, млада ни е демокрацията. Затова да не бързаме преди нещо да е проработило да го променяме. Аз не съм привърженик на този стахановски болшевишки подход. А референдум да има ли, за да попитаме хората как да се гласува на следващите? Това се решава в Народното събрание. Дали да има, по какви въпроси. Внимателно трябва да се подбират въпросите. Хората не бива да бъдат подвеждани. Референдума е нещо много капризно. Една много детайлна и много изискана част от демократичните традиции и затова много внимателно трябва да подхождаме към референдумите, защото ние нямаме традиция. Не може за всяко нещо, което ни хрумне, да искаме да питаме. Може да влезнем в много опасни капани. И затова много внимателно, с по-мънички неща, може би най-напред в рамките на общините, където самоуправлението и гласа на хората по-ясно и по-категорично се чува, и след това към по-големите неща. Внимателно с референдума.